Този прекрасен боен самолет е символ на стратегическото партньорство, което имаме с Съединените щати. Стратегическо партньорство, което не е само в сферата на отбраната, но в сферата на енергетиката, което създава структурни гаранции за нашата национална сигурност, създава гаранции за повишаване на капацитета на нашите въоръжени сили, създава гаранции за сигурност в този размирен район на източния фланг на НАТО и Черно море. Държа да подчертая, че нивото на разходи за отбрана от 2% от брутния вътрешен продукт, което постигнахме през 2024 година, вече е крайно недостатъчно. Необходими са ни разходи за отбрана на ниво от 2,5 до 3% от БВП, възможно най-скоро. Само така ще можем да осъществим превъоръжаването и най-пълно да допринесем за колективната отбрана. The United States must prioritize where our resources are limited. As Secretary Hegseth has said, we need allies, not dependents. And that means we need capable allies that are ready to step up and take on more responsibility to address the shared challenges we face. The stronger you are, the stronger NATO is. With your F-16 program, Bulgaria will be a stronger, more lethal, more capable ally that is ready to take on more responsibility for its own security. This does not mean the United States is stepping back. It means Bulgaria is stepping up. When you buy American military systems, such as the F-16, you also get training and long-term support to operate and maintain these systems. Благодаря ви.